Здравейте, пичове, тук е Георги да е геймер. Днеска ще разглеждаме първи клип, който някога съм направил в YouTube. Знам, това е нов вид клипове, които започваме нова поредица, е поне аз де. И ще има здраво да се смея, защото тогава не бях уверен, не бях подготвен, но ще сравняваме миналото с настоящето. Общо взето, да започваме. Здравейте, пичове. Тук е нови член на BG Gamers, Георги. Някога споменавал ли съм колко ми е дълъг члена? Не? Няма и да узнаете. Аз казвам ви съвсем сериозно, бе. Значи, ето как започва. Здравейте, пичове, тук е Георги, BG Gamers, бип. Георги. Пълен бот. Това, ако не звучи като бот, ми кажете какво е. Моля ви се, умолявам ви, кажете ми какво е това. Това е точно бот. Е, това е само началото. Да продължаваме. Служи се. Днеска ще видим нова игра, която повече... Днеска ще видим нова игра. А, боже май. Оле, тогава от ден дни бях съвсем много смешен, бе. Още, не, аз не бях смешен. Даже, като ми гледаш клиповете съм смешен. Това е нещо невероятно. Аз тогава ни нормален съм бил. От вас познават, тя е Minecraft Pokémon. Добре. Като за начало да влезем в новия сервер, който съм направил. Скивайте ми готния скин. Скивайте ми готния скин. Ебете ме в балото. Това звучи еднакво. Да продължаваме. Така, ще играем сега на изи. О, и веднага спанахме в село. Добре, сега да видим какво ще става тук. Ще става каквото ляга. Майко! Сега викам, ще става какво ще ляга. Бип. Сега тук би трябвало да има някаква къща, която да мога... в която да мога да взема ресурсите на тези селяндурчета. Ако има... Селяндурчета. Боже. Толкова ли съм бил задръстен преди по-малко от година? По-малко от година. Значи ли какво е това? Това е унижение. Такива да е. Арима. Какво казах? Чакай. Какво казах? Да не казах Арива или Арима. Не стана много ясно. Не ме мислете за нецензуриран, не съм такъв. Това беше най-хубаво шега, не тяка съм казал. Не ме мислете за нецензуриран, не съм такъв. Вие му вижте сега. Оле, майко. Падам, просто падам. Това е прекалено смешно за мен. Поне не е на публично. Какво? Поне не е на публично. Ръсе просто ти постоянно. Добре. Така, нека сега да видим в коя къща ще заживеем. Що ни каза, ще оживеем? Ужас. Защо ни каза, ще оживеем? Бип. Тая не. И къде си тази селения, що ме спална, че в село... Малей... Как ти да е? Тук има начи... Тук има рафтове ски. Усетете разликата. Сегашният ми глас с миналия ми глас. Ето, това се казва нещо уникално. Това е като човешката еволюция. Нещо невероятно. Значи, представете си какъв съм бил преди по-малко от година. Преди около 6 месеца сигурно. Тогава съм бил... Оле майко, това ли беше най-подходящия момент? Тогава съм бил просто... Тогава съм бил... Оле майко, неандерталец съм бил тогава, ви казвам. Това е нещо ненормално. Да продължим да гледаме. Това е само минути 35, а вече не можем да ги вземем, по-късно да направим други рафтове. И ако можем да намерим диаманти, ценчарки на нещата. Така. Унака. Бе.
искам да. Даже може да чуете как ми се блъскат пръстите в екрана. Това е страхотно. Чуйте. Jesus Christ. Ако Айде, искате втория канал, това е на приятеля ми Ангел, той се казва така се казва канала ми. усетете. Чакайте малко. Вижте. Името ми е абсолютно също като канала ми. Ама този канал вече го изтрих отдавна, защото пълен провал, какво да ви кажа. Погледнете. George SSG пише. Канала ми се казва George SSG. Isn't this obvious? Holy motherfucking balls! Да продължаваме. Запишете си го някъде. Може да го Запишете си го забравите. някъде. Сериозно ли бе? Сега, ова нямаме. И тук няма никакви форми на живот. Жак и подобия. Оле, оле. Хото и френско мезе. Френско... какво? Френско мезе. Аз изобщо знам ли какво дрънкам, бе? Значи, тогава съм говорил супер тихичко, да не ме чуе никой. И точно пред микрофона. Като мишка. Какво ви казвам? Е, че тук няма нито едно дърво. А, там има гора. Добре, чист късмет. Чест късмет, викаш, да. Това би ни стигнало за 5 парчета хляб. Трябва ни само още едно парче и ще станат 6. Брей. Брей. Давай, продължавай. Все още нещо, което трябва да намерим, са овцети. Защото ни трябва легло. Май, самият аз, когато съм го казал тогава, съм бил достатъчен за овца. Съвсем сериозно, не се шегувам. Тогава, оле Боже, не искам си спомня за това време. Тогава бях пълна изолация, пълен провал. Че епизодът ще бъде дълъг и скучен. Ако не го. Само като го казваш, е скучно. Само като го казвам, е скучно. Ха-ха-ха, много смешно. Знаете всички, житото се чупи, се къса. Урок по български език и литература. What? Житото се чупи, не се къса. Урок по български език и литература. Бип. Тогава... Урок български език и литература. Сериозно, това да е урок по български език и литература. Това по-скоро пичове е най-голямата шега, която някога сте виждали в YouTube. Най-големия провал, най-тъпото нещо, когато някога съм го казвал. Това е уникално. Чеше се газа. Така не приемайте този видеоклип. Който ви казах в другия си канал като спам, просто ни трябва табуначи. Аз не нормален ли съм, че да го кажа? Просто ни трябва табуначи. Много съм бил тъп това. Бих искал ви да лайкнете това видеоклип, след като свърша с него. Но ви моля, споделете канала с вашите приятели. И да знаете, да ви споделя нещо с това другия канал. Че в него говоря на английски. Може би няма да може да ме разберете. Do you understand why am I so stupid right now? Oh, yeah, because I can speak English perfect and because I'm not using this. But fuck you. Well, това не го очаквах до нито свиркането, нито речта си въобще. Казах, може би. 42. Прави, тук бива всичка ферма, бе. Какво? Ого!
Охо! Звучи като бай Ганю. Той вика, о, Байрчик, как си, добре ли си? Оле, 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 преключвам напред, моля ви се. What? Какво е шо, бе? Чувствам някаква си... Чувствам някаква... сирена с много красив глас. Просто чака като... Че малко. Това ме е прекрасно. Де... А, идеално. Це липко. Добре, отивам, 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 отивам. Отивам, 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 и отивам. Трябваше първо да направя храна. Не е лоша мисля, че идея. ще ни стигне за 18. 18 парчета хляб точно. Това би ни трябва, би трябва да ни стигне. Поне мога да смятам. Сега трябва да намерим овце. За да можем да си направим леко, изглежда, че вече се стъмва чудесно. Просто си под дърво, не се стъмва всъщност. Защото ако се стъмваше, щеш да има залез. Георги, събуди са! О, там вече има овце. Супер. Лева е маса пизна, че е получавам кучета, бе. Ко-ко-ко-ко-ко, че, това трябва да го чу. Семена. Това първи път съм го видел. Това трябва да го чу отново. Лева е маса пизна, че е получавам кучета, бе. Сега ще убия със семена. Това първи път съм го виждал. Това... Аз ще го види за първи път. Не стана много, не стана много ясно какво съм казал тогава. Ама въобще. Там го видях ти за първи път. Ей, так. А та простотия също я видях ти за първи път. Как си намери майката овца, бе? Оле, оле, оле. Така много горя. Тата... Добре, тая... Чай, напред ще дам. Ай, още едно парче хляб повече. Оле майко, скучно ми е, бате. Ето, 17 парчета. Оле, аз съм бил такова армадрил тогава. Ми хубаво ще живея тук, айде. Що ми нямам избор. Ще пукна от когато бе. Да направим чест, ще направя чест. Какво казах? Да направя чест и ще направя чест. Ко? Май такова нещо казах, че ще го говори отново. Да направим чест и ще направя чест. А, да направим чест и ще направя чест. Е, това е, че върхът. Minecraft Pocation може да си тегли, че тук на Android тя ще би струва някакво. 10 лева. Или може да си тегли, че от там той иде, което също е на Android. Там няма да ви струва пари. Нищо няма да ви струва. Също може... Относно тогава, да, тогава играх с такова, с кракната версия на Minecraft. Защото нямаш как да си я купя, но защото днеска ми е рожден ден, това е втория клип, който качвам на 6 май, който ми е рожден ден и име ден, аз получих два подаръка. Minecraft Story Mode и Minecraft Pocket Edition. Не кракната, оригинална. Да продължаваме. Така че ти ставам някакви игри или приложения, които струват пари. В помощ на другите хора. В помощ на другите хора? И какво им е в помощ на другите хора това? Обясни ми. Искам да знам. Някой ще ми каже ли с какъв акъл съм го казал това? Така направим чест. Ох, значи... Кирка. О, да, е така. Това ще го оставим, това ще го оставим, това ще го оставим. 40.
семена за косени. Това ще го оставим, това ще го оставим. Не, това ще го вземем. Сега правим меч. А, така. Вече сме въоръжени и опасни. Единственото опасно нещо у мен тогава беше, че ще мога да усмъртя някой човек само като говоря. Да усмъртя човек само като говоря. Това е умение. Малко хора го притежават. Даже май аз съм единствения. Точно така. Точно така. Holy motherfucking bitch. Точно така. Добре, много скоро смятам да свържим с два видео. А да, забравих да довърша. Тая игра може да се тегличи на компютъра. Моя приятел е качил първия видеоклип за компютър. Може да си я купите за компютъра. Добре, добре, стига толкова. Аз приключих, не мога повярвам. Тогава наистина говорих буквално пред микрофона и не знаех какво да кажа. Не бях такъв, не бях подготвен. Честно ви казвам, тогава наистина не бях подготвен, не знаех какво да кажа, не знаех какво да направя, нямаше последователност на действията, нямах никаква реч. Бебе ми беше речника тогава. А това беше преди по-малко от година. 6 или 7 месеца. Еми, смятам да приключа с този клип, май се посмях достатъчно и се ужасих достатъчно. Защото това, наистина ви казвам, беше ужас, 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 ужас. Значи, това ще бъде края на този клип. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесал клипа, усетите палец нагоре, абонирайте се към канала ни. Също така, усетите коментара дали искате да направя още подобни клипчета на втория си клип, който качих, това на Агарио. И после на третия, който беше с Кристиан, който ни беше събеседник. В LiveBot, като играх Survival Games, или това беше в HyperXL, не си спомням. Но все пак напишете коментар, ако си хотите да го направя. И до другия път.